На този стадион идват близо 10 000 души, които виждат как любимците им с Люч Ларсов на вратата поднасят голямата изненада за купата. Тогава в тима на ЦСКА е пълно със звезди, на вратата на ФК Черпан е младокът Лючо Арсов. Тогава той е на 21 години. Може би той е бил единственият, който е вярвал, че тимът му е способен да победи ЦСКА. Младият Лючо пази като лъв. Полевите футболисти налагат убийствена преса. Младият вратар спасява цели 5 шута. Вместо да се приберат назад и да чакат дуспите, черпанци тръгват смело напред. До гол обаче не се стига и след 0 на 0 в редовното време матчът влиза в продължение. В последната минута Жоро Деянов пробива отясно. Стоев се освобождава от опеката на защитата и е изведен сам срещу вратаря на ЦСКА. Стоев обаче запазва самообладание и го прехвърля с елегантно копване.